Свърши се най-накрая. Структурата, която финансираше Америка за България и други НПО-та, беше разформирована. Да ни е честито. След 35 години издевателства и тормоз върху българското общество, Американската агенция за международно развитие беше разформирована. Няма повече над 20 милиона долара годишно да троват обществото и да промиват мозъците на нашите деца. И това го казвам с ясното съзнание на нормален човек, родител, баща. Не знам Тръмп и Мъск дали са комунисти или са фашисти, но знам, че разговора за недискриминация от тук нататък ще се води на базата на равния старт и основата на нашите лични персонални възможности, а не на база пол, религия, етнос или най-вече сексуална ориентация. И знам също така, че всеки, който от тук нататък се самоопределя за нещо различно, няма да бъде толериран. Както до сега. Знам също така, че разговорът за традиционното семейство в България и в българското общество предстои. Имаме да лекуваме много рани, като извращенията родител 1 и родител 2, докато стигнем до традиционната семейна ценност, че мъж и жена се събират за да отглеждат деца в едно семейство. Знам също така, че им прощавам. Прощавам на всичките тези десетки НПО-та, които се опитваха с гнусните си ръчички да стигнат до моето дете. Не успяхте. Направихте ме по-силен родител, защото се борих срещу вас и срещу вашата многомилионна пропаганда и мероприятия, с които се опитвахте да промиете мозъка на детето ми, но аз успях да запазя ценностите и морала на нормалността в детето си. За това ви прощавам. Няма какво да бъдете ревизирани. Най-добре се разформировайте и станете част от нормалното общество. От тези хора, които всеки ден се борим да оцелеем или да подобрим начина си на живот. И да, ние сме толерантни и винаги сме били толерантни. Винаги ще ви приемем в обществото. Стига вие да не навирате в нашето лице и да пропагандирате вашите недъзи или отклонения. И затова ви предлагам, вместо да правиме гей парад, да се съберем на едно шествие всички заедно за 24 май, например.